За девета поредна година уникалният фестивал, изложение и зрелище. 2 октомври, събота. Аерограф шоу, конкурс за рисунка, фотоизложба, ревю на алтернативна мода. За първи път в България, Body Suspension Show. Хора от плът и кръв ще висят на куки. Зала Христо Ботев, организатор Горгон. Не пропускайте, 2 октомври, Tattoo Fest 2010.